Казвам се Владислав Христов, на 32 години, родом от Плевен, женен, баща на двама сина. Живял съм около повече от 9 години в Мюнхен в Германия и работих за Lidl Германия. В Германия съм бил на позиция касиер, продавач и младши заместник менеджер филиал. Реши да се върна в България, защото искам тук да работя и да живея със семейството. Връщането ми в България стана като отидох на събитието на България Лончо в Мюнхен. Там посетих щанда на Lidl и научих за възможностите, които имам да се върна в родината си да работя в нея. Освен позицията, която Lidl ми предостави да бъда менеджер филиал, ми съдейства изцяло да се прибера с семейството си в родния Плевен. Служебните ми задължения са аз изцяло да контролирам, ръководя работния процес на филиала от отварянето до неговото затваряне. Lidl ме спечели с коректността си и еднаквите ценности. Ако има възможност да се върна 10 години назад, бих започнал отново в Lidl без никакво съмнение.